Здравейте, манец, отново с това видео излиза малко off topic. В момента, в който разбрах това нещо за Far Cry 3, просто нямаше начин как да направя видео. Сигурен съм, че ако Bear Grylls реши да направи абсолютната реклама за свой нож, би изглеждал точно така. Вижте за какво говоря. Сами се уверихте, нали?